правихте? Сета си, не? Добър вечер! Уважаеми съседи! Добре сте ни дошли по нашата селска кръчма Див Козел с управител Баба Мара ЕОД. Тази вечер ще ви докараме един убав спектакъл, как се развият нещата в наше село. Много диалектически спектакълът. И сме си го направили ние с Баба Мара. Изцяло авторски. Има тук-таме малко от наши приятели, като Комата, с официално име Светлана Комогорова, и като Лъчо, с официално име Лъчезар Миняв от Бургас. Разполагайте се, ако някой ви се обади на мобилния телефон, моля, пуснете го на говорител да се посмеем малко и ние. Ай там викачите да викнат уния пушачите, защото няма да се съобразява цяло село с тях. Приятно прекарване на следващия час с нашия дует с мене Дивия Козел и баба ви Мара. Умърлушани мъжаги. Единият си бъркал носа, муха дебела строй, точи сабля и сигурно са мисли за уса. Един заспал до двама по-пияни и куц бастун до външната врата. Ракиите са бавни и голями, и много дим, и гъста тишина. Проскърцват две дъски с пияни стъпки, у кръчмата брадясва полицай. Отвън навътре някой са дотътря, смърди на пролет и разнася каль. А времето дори не се помръдва. Не пуйва пуяк, ни кози коза, да скръчма и на себе си умръзва и пак ще се допивам у дома. Едно ми е напечено, едно ми е мъгляво. Ще трябва май да си умирам крушите. Столетия до есента остава. Задушница е и задушно е. От жека камъните проговарят. Далечко са реките и моретата. Комар около телето ми обикаля. И лаково зениците му светат. Във Враца, Ахпичан и Ихтиман навярно има много като меня, които се припичат край домашния тиган и се потът в неистовите жеги. Екваторът запътва се към нас и въпреки добрите климатици, на мен ми е горещо в този час. Кумшийката разхожда се в градината. Защо върта през рамката на потника? Защо не седна, а стоя и страдам?
У мен тече трибой между човека и работника и солджера от Енската бригада. Едно ми е напечено и чоглаво. Ма ако искаш, можем да се срещнем под някоя лозница или някоя дърво. Горещи думи да сменим в горещото. Ще го направим, да. Ще се напием далеч от суматохата и за духа ще изгради Илията килията. Голема работа, че сме на работа. Голема работа, че сме на работа. Голема работа. На здрави! Намачкан яко шлифер е душата. Ракията е нейната ютия. Како ма зяпаш право рогата и ми заилиш сякаш си комшията. О, ти си верно. Има закачалка. Там отгоре. Барман! 2 от моите. Како? Корям, глава? Ще пинеш малко? Ако ще пием, то и мен ма бройци. Минаш само, ясно де, разбирам. Жена ти ще мърмори до таваня. Жените са жени, за да наспират. Пененичка, че се мръква рано и още 2 пиени, тъй безвъзмезно. Още 3, че празни са душичи. Пиени, докато се свършат постепенно живота, любовта, пък и парите. Аз съм млад. И съм пич. И съм печа. За жената не дей да ме питаш. Тя сега е на шкембечена. Оди после изтрай да скиташ. Бачкам аз! За да може горката да се труфи с скъпи парцали. Да гримосва дори дъщерята. Плитки мозъци! Женски провали! Направо ми и да викам. Ако аз бяха и тъй дебилосан, как в рокля баща аз се тикам? Те за гъски са! Тъй съм ядосан. За той с алкохол се наливам. Даже и че не обичам да пия. Я доли още малко щастливо. Сипвай тихо, че тук се крия. Запотени стъкла, 4 маси, 5 ръки очакват изпиване. Дим цигарен вари по реда си, а жълтя вари на отиване. 2 монети, банкнота, салата, 5 вилици, почти пред заспиване. Как да няма живот по силата? Стар, готой, започва надпиване. Взех, че улязах с шут по вратата. Другоселят замязал на гражданин.
Хлътна в кръчмата, сякаш съм вятър, чисто нов и готов за прираждане. Още 5 плюс 1 лимоната, мазен вестник, салам за мизе. Искам бира и тая награда. Пих с последните мъжки мъже. Плоках цяла нощ, махмурлук ма гони лош. Но на помощ иде тя, зелената блузчурба, зелената блузчурба, зелената блузчурба. С пипер я посоли, после пуши я изпи. Скочив да я разтриса, зелената блузчурба, зелената блузчурба, зелената блузчурба. Лели, как съм се напил, съм замязал на катил. Но добре, че иде тя, зелената блузчурба, зелената блузчурба, зелената блузчурба. Și sam svež ca tindriše, нищо, че съм за шише. Щом на помощ дойде тя, зелената блузчурба, зелената блузчурба, зелената блузчурба, зелената блузчурба. Тъй забързано, дивако. Тигаче си избяга от пандиза. Послушай ме, ще ти разказвам яко една история за алкохолна криза. Москва. Това яка суша беше. Мръсниците покрия алкохоля. Той Горбачов тогава горбачеше с вода и ляп и тук-там кока-кола. Още бях си българче тогава. Сега на европеец заприличвам. С хъс и мурафет по българям и руски водки, щото ги обичам. Показах им паспорт, мангизи, денги. Забраните отпаднаха веднага. И рекоха: братушка, ти си френд ми. Огромна чаша водка ми се слага. И тъкмо да отпия с първа жажда, се появи Иванушка, глупак. Посегна ми към чашата протяжно, изпи ми я и втора водка чаках. Мальчишката, усмихнат сервитьорин, довтаса на часа, почти търчеш. Разбрая, изглежда, че съм се озорил, усетил плячка и че не го мързеш. Поръчах 8 водки или 9. Обикновено тъй ли са броеше. Иванушка ги глътна вместо мене. Но на 10-та успях. Сладнеше. Жаден бях и луд. Присъхнал бях. А лудия, ти знаеш, умора няма. Очакваха да лазя, аз търчав пред келнер и крачмар и други двама. Ох, пустюм руски алкохол. За водки и от водки често плача.
нещата си стояха под контрол. И изпих 10-та обаче. Сега, нали не сме в Москва. Ще викам и ще пцувам, ще съпей. Широка страна моя родна. И водка хилуй. Добре са ли? Пак седиш на кютюк. Много фиркаш! И изобщо не ставаш от масата. По дърматските тънко подсвиркваш, а на котките правиш гримаси. Шо ли гавиш тъй твоята, бе, брат? Кой мъркаш? Защо я целуваш? Твоята котка е кучка! Глупак! Съседския пудел ревнуваш. Къркаш, фиркаш, от сутрин до мрак. Ти живееш живот омагиосан. Сутрин ставаш и почваш. До пак. Пиеш, пушиш. От 8 до 8. Стига. Ще взема да прасна 2 коняка и канче ракия. И тогава ще стане опасно с надпивани шатълпия. Аз не пия. По принцип не пия. Ама днес ми е точно таковата. Ще преглъщам с бира ракия и каквото Бог дал на готово. Аз не пуша по принцип, ма днес ме удари внезапно саксия. Иди ми вътре в мен. Интересно. Я и да запаля от тия. Аз не лъжа. Сега ще ти кажа. Честно, гледай ма право в окото. Тя жената избяга, ама нявгаш, май със зло се постига доброто. Я налей и догоре да сипиш. Водки мразя, ма сипи ми водка. Тя мирише, на мацки мирише. И без той ще си лягам с котка. Ракичица бълбук, бутилчица хальцук, жива раки от грозде. Тя е мон амур и при това тужур, жива раки от грозде. Ай, бутилка още дай и нека няма край, звездите като грозде. А покрай да се люле света, а сред света се люлем и ние. Ай, бутилка още дай и нека няма край, жива раки от грозде. Тя опора и мечта, единствена е тя, сакийка на грозде. Целуни ме и си пи, ти майче се напи, целувка с дъх на грозде. Скоба френско, затваряме скобата, а покрай нас се люле нощта. Нашата ракия е люлка за двама. Ляй, ля, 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 ля.
ля-ля-ля-ля-ля-ля, жувачки от гости, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, жувачки от гости, зелони ме изсипи, ти майче се напи, целувка страх на гости, а покрай нас е люле нощта, нашата ракия е люлка за двама. Лай, ля, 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 лай, ля, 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 лай, ля, по душа съм светец. Нямам трънен винец, ма укръчма кът вля. Така заблистявам. По средата на май съм и май съм телец. Нали, че рождения ден наближава. То така се тренира. Започва се, сбира. После капвам си малко големи ръки. После пивам си винци. Не ми се умира. То полезно било. Даже докторът пи. Я налей веселушка, блеста като кружка. Аз съм някакъв готин. Така ли? Прощай. По душа съм богат. Ма съм гол като пушка. От такива глупаци светците ги правят. По душа съм овчар. И козар, и коняр. По душа съм глупак, неуморник. По душа съм колар. Абе, прост каруцар. Но на тойта жена съм любовник. И че не съм пианист. Чух за някакъв лис. Не познавам изобщо Бетовен. Аз съм груб каратист, но ма викат на бис. На женати у филма Любовен. Ай, мъжки, елай пръсни, две ръки с мен баджанашки. И цигарка, пълни и бутилка викни. То филм да го вкараме в чашки. Дали да ти кажа за таковата. Изглежда напоследък съм изкукал. Жена ми, тая старата, не новата, с такова нещо, брат, не съм съфукал. Ето има някак вратна със съдбата. В старата си влюбих се наново. Сега съм си любовник на жената. Поглъща и простотия на готово. Измъквам се по чели пред съпругата. Ай, на магазина го чувам. Обръщам чашка, две. Уап! При другата. И казвай нищо. Сам не се разбирал. Такова нещо чувал ли си, Рангеле? И аз си в тия от мене си го чувам. У мен съм пиял дяволи под ангели. Напсуема, че аз да не се напсувам. Си пи! Нали, че много бързам. Очакват ме и бившата
И новата